Опа, той ли беше вратата за час пика? Откъде се влиза? Да. Опа, вътре сме! Опа, гърми! Гърмеш! Гърми! О, какво става? Ние май гръднахме с нощи, бе! Ау, майко, как ме боли главата, къде съм, бе? Къде сме ние? Мале, не знаем къде сме. Къде сме, Преско? Не знам, човек. 3 days later. Трети ден вече се скитаме и момаче намерихме тази къща. Май ще прекарам вечерта тук.